tacto così, un po' si posano. Ah, tocca o bion lo metto. Sì, da poco. Pet capi. Като броиш. Погледни за малко с мивка. Бъркаш с пръст. И сега към камерата с блаженство почваш да масажираш. Още малко слушай. Още. Затвори леко очи. Затвори уста малко. Приближи с устните. Хайде, усмихте и завършваме.